Здрасти, Вибокс, аз съм Холишит и в момента правя едно огромно TNT 50 на 50. Виждате за какво става въпрос, запълва се твърде бавно, но скоро ще бъде готово. Да правя този клип да ви кажа, че търся някой, който да го взриви. Значи пишете в коментарите нещо от рода на искам да го взривя, записвам се и ще изтегля победител с random.org и ще взриви това грамаданско нещо, което впрочем е до един невероятен сит, дънжън и село и много яко ще се получи просто. И да, пишете, даже може малко да помогнете, ако искате. Ето. Бая бавно става. Нямам какво друго да ви казвам. Може би ще направя нещо като още един турнир на... Само че PvP турнир. Нещо от този род, Snow Arena може също да бъде. Това е. Надявам се да се запишете и моля ви бъдете сериозни. Ако ще играете, ако искате да го направите това нещо, трябва да снимате когато аз ви кажа. Няма такива, не мога, иначе някой друг ще го взривя. И така, както и да е, това беше от мен. Айде, чао!